Господин Димитров, че българина е втора употреба. Ами, българина наистина... Споменахте магазина, за това ви питам. Аз това се превърнахме, след като си разградихме икономиката и се превърнахме с един разграден двор, уж обещавайки ни нещо по-добро, аз се намирам в доста по-лошо положение. А колкото до образованието, аз имам три висши образования, от което едното преди 10 ноември, поне преди, защото последното го завърших преди 15 години, толкова близко беше свалена летвата, че не знам какво да ви кажа. То беше в един платен бус. Добре, благодаря. Разбрахме ви. Действително, втора употреба ли господин Томов българина? Не може се да заяви такова нещо. Всяка една нация е имала своите падения и своите възходи, но и паденията и възходите са преходни процеси. Така че аз съм оптимист, защото за мен е важен тренда. Това е тенденцията, към който се движим. И мисля, че от много години насам сега тренда е оцелен.